стрима на Next TV. Преди да продължим с Salt and Sanctuary, искам да ви изпратя едно линкче, за да погледнете едно нещо съвсем набързо. Значи, в момента Bandai Namco официално има промоция на Dark Souls 3 за всички партньори на компанията в страните от региона. И поради тази причина играта има с намаление в един от новите български магазини, които те сега ще ви изпрати за момент да видите в чата. От време на време се налага да правя такива неща, защото просто това е част от нещата, които трябва да се правят с различните партньори, които има Next TV, които имам аз като частно лице, работещо в тази сфера и така нататък. Dark Souls 3 може да си я вземете за 70 лева в момента, ако си я търсите от някъде. Ето от тук, например. Това е един нов сайт за онлайн поръчка на видеоигри. О, Вики, здравей! Между другото, на последното събитие имахме нещо като импровизиран аукцион слаш зона за размяна на някакви стари игри, на някакви такива стари хендхелд платформи и така нататък. И Вики седеше на пост там. Нашия колега от Next TV, Иво Манов, видеооператора, видеомонтажист, си взе PSP за 40 лева, беше много кул. Така, това е... Аз ще взема, ако е безплатно. Еми 70 лева е доста, смисъл, като за чисто нова игра е доста надолу, според мен. Това е Salt and Sanctuary. Която е платформена игричка, която е много вдъхновена от Dark Souls 3. Първоначално си правим герой. Аз, разбира се, не желая игра с мъжки герой, защото не ме кефи особено много. Си направя с някаква такава причещица. Прилича на жаба малко в лицето, но какво се направи? Не може всички герои да приличат на Сефирот от Final Fantasy. Ще си я направя с някаква такава прическа. Бяла коса, разбира се. Айде без уискърс. Мога да сложа мустаци или брада, което е малко притеснително. Мога да изменям произхода, което, разбира се, още не знам точно какво означава, но ето идва момента с избирането на класове. Колко са класовете? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 класа. Има някакъв клас, който е готвач, много интересно какво прави той. Тиф, паладин, мейдж, найт. Не виждам никакви статистики все още. Аз съм играл горе 15 минути, нещо такова. Просяк някакъв. Аз ще взема хънтърка. Да, на 15 януари ще има в микстейп събитие. Арбе, какво става? А що нямам шапка, като избирам хънтър? Интересно. Да, окей, тук си взимам някаква... нещо като първоначален гифт. Взема Red Shards, защото мисля, че това ми пълни кръвта.
Е, късно. Нищо е Хънтър също е интересно. Или поне така си мисля. А, така. Сега как се играе тази игричка? С R2 имате кълбо, кръвта ви е червеното, синото ви е станината. Така. С квадратчето са ви слабите удари, с триъгълничето са ви по-силните удари. Сел едното може да си сменяте между различните оръжия. Имате такива различни движения. И понеже съм хънтър, имам стрелички. А то е някакво NPC. Помолих ли да спасим някаква принцеса, доколкото видях и разбрах каквото разбрах изобщо. Така. Имам статистики, имам някакви предмети. Тези предмети са ми първоначалните по това, което виждам. Имам бистиери, което е яко. Ще към 100 противника тук. Някакви режими. Други така. Стренд 5. А, как да си сменям? Фокус. Фокус е какво? Магическата сила. Стамина. Имаме Health, Stamina, Атака, Drop Rate. Equip. Има Equip Load, интересно. Интересно ми е фокуса за какво е. Така, тази игра... О, здравей, LuckIN88. Весели празници и на теб. Тази игра струва в момента в PS Store покрития, които са януарските намаления, струва или 16 или 19 лева. Много е тънко. Аз си взех тази игра и Darkest Dungeon, като двете заедно ми загледаха към 35 лева, нещо такова. О, взех стрелички. Окей, аз явно мога да... Явно с бутона, който ми е за блок, само за момент да погледна какъв е случая. С кочето, което ми е за блок, в момента ми е арбалета и затова мога само да... Мога само да стрелям, нямам блок.
Съответно, ако има париране, нямаме париране също. Е, Лимбо е много по-такава простичка игра. Тази игра си играе много време и е много комплексна, доколкото знам. Не съм чел някакви работи в интернет, защото не си спомням. Но тук има някакъв първоначален, това да го знам, има някакъв първоначален сюжетен босс, който ви убива сюжетно и поне аз така съм видял, разбрал и чувал. Трябваше да... трябваше да правя колбото и това. Да, това сюжетно се случва, макар че може би мога и да го убия. Да, тя е, нали, по-такава минималистична, с обстановка и с, нали, разчита се на обстановката там доста. А тази е по-геймплейно детална игра, там игра с някакво мъничко момченце. Може би заради цветовете и тези сиви места, по които обикаляме, изглежда като Лимбо малко. Между другото, ако имате възможност, пробайте една друга игра, която няма нищо общо за тия двете, но пак е... пак има интересна арт посока. Това е Unfinished Swan. Много яко. Някакви инструкции има тук. Ето. Те не само в последно време си популярни доста време сам, но в... Окей, взех някакъв ключ. В PS2 има много такива игри. Аз си на Байдинга Вайзак са кефам между другото бос. Окей, аз съм играл играта до тук по принцип. Това е нещо като убежище, в което си слагате и запалвате огъня. Всякакво мога да правя. Мога да дам някакво... да пренасям някаква жертва на олтара, може би, не знам точно, не съм сигурен. Не съм чел никаква странична литература за тази игра, както и за Final Fantasy 15 още, между другото. Така, това са ми уменията, за да се дигна някакво ниво. Чакайте сега, аз почвам от тук. Crossbow and Pistols. Добре, някакви други умения нямам ли? Те тия дървета са бая големи. Значи идеята е, че мога да си развивам героя в всяка посока. Обаче ми... Аха. Ми липсат нужните неща за апгрейдите. Така, тук какво виждаме? Мога да взимам повече полшанки. Окей, в тази посока ще гледам да се развия със сигурност. Така... Байкман.
Willpower-ът ви определя максималната стамина. Окей, това е важно. Dexterity. Dexterity Scaled Weapons. Кои са тия Dexterity Scaled Weapons? Dexterity имам 6 момента и Willpower имам 6. Значи имам стамина и Dexterity. Dexterity е за някакви къмшици и някакви къмшици, арбалети, при някакви такива неща. Някой компютър за 19K ми препоръча ми. Не, аз нямам компетенция по тия въпроси. Аз ако имам компютъри за 2K би бил доволен. Добре, значи какво имаме? Имаме... Злато и сол. Окей, със солта. Какво мога да правя всъщност? Аха, с... Така, със солта си дигам нивото, а тук ми трябва някакъв предмет, за да си отключвам умения. Окей, разбрах. А парите са сигурно за... Парите са за някакви предмети, някакви неща. Окей, това мога ли да го ползвам? Не мога да го ползвам. Окей, какво става за напред? Това знам, че ми пълни кръвта със сигурност, затова ще го оставя на стендбай. Я ли не бил по оръжие да трябва повече дамидж? Ми на нея мога да играеш игри, които ги няма за PC наобщо, защото това мога да правиш с тази конзола. Това оръжие е некомфортно и разно. Lock of hair. Затворено. Другото нещо, което ми прави впечатление, разбира се, че няма пауза. Знам предмет, който го... Аха! При ковача се ползва това нещо само, окей.
Stone Merchant. Това пък какво? Това е за някакви магазинери предмет. Пуснах някаква стълба. Аха. Окей. Е, не бе, има хора да си взимат някакви такива машини. Същия начин, в който има хора, които си купуват примерно скъпи коли, при условие, че могат да си вземат някаква по-евтина и да си бръмчат с нея, да речем. Аз не знам какъв е този компютър за 18K, но нещата, които съдържа, ако си ги вземете и си ги вглобите на части, сигурно ще ви излезе по-евтино. Тия неща се правят и за престиж, нали кажеш, че някой ти имаш компютър за 18К. Тук някакви дечица гладуват в Африка, примерно. Окей, искам да разбера как да си сменя. Throwing daggers, окей. Искам да си го екипирам това нещо. Как си го екипирам? Аха, то се мята от тук. Ясно. Окей, значи имам кама, която се мята, арбалет и къмшик. Момент, окей. А, кой? А, готиха ли го рекламира? И какво вика за него? Bell of Return. Предмет какъв е? Аха, това е като... Това е като... кокала в Dark Souls. Аз бих искал да си взема някакъв компютър с capture карта и така както го гледам и го смятам и излиза няма как да излезе по-малко от, да речем, 3000 лева, нещо от този род. Така...
Аз тук се върнах. По-скоро трябва да се работи на принципът да си взимаш каквито части ти трябва и да си го сглобяваш сам, може би. Окей, не мога. Не мога движение да скоча. Не мога да го... Тук като падам да се кача на... А, мога. Окей, това е интересно. Подри назад толкова си това. Хорошо. Взех пировка. А тук съм от другата страна. Безкраен зъб, това пък какво е сега? Ясно, разбрах. Окей, а екипировката новата, която взех? Какво правим? Окей, цялостно тази екипировка е по-зле от предишната. Аз между другото, като си говорих с Бусайда преди известно време, той... Така както аз го бях проучил, Capture карта исках да си взема, нямаше как да ми излезе по-малко от $700, нещо такова. Не си спомня точно това беше, мисля, беше някакъв Black Magic Intensity Pro или нещо такова. А, но... Скъл Бетли, това какво е? Но... Той ми каза за тая дето полза, че е някаква... По-бейсик, някаква за 300 лева нещо такова, която е вършила добра работа и стрима през 34 с нея. Това какво е тук? Окей, взех гранати. Гранати някакъв пръстен зех, нали така? Академия.
Не забелязах е кой плоудът да ми се промени. Мога до 4 аксесуара да ползвам. Интересно. Кефи ли е тази игра всъщност? На какво мнение сте на този етап? Факел. Това какво е? The bottle seems uncertain about remaining in this universe. И какво прави това? А, мога да пиша в съобщение. Той има ли мултиплеер в тази игра? Така е, да, американците наистина са си изнесли. Окей, взех още нещо. Отворих някакъв шорткът сега, е така. Beware Deadly Knight, може ли има бос тук? Е, да, като Dark Souls няма друго. Ние си говорим за някакви такива игри, са подобни. Примерно, какво? Lords of the Fallen, която е много яка, но не е Dark Souls. Опа, да. Бос някакъв. Не мога да се качим никъде. Не му взимам фол много кръв. Опа. Само това ли може да прече? Опа. Не така. Добре, се хванах. Горе за какво става дума. Значи не мога да мина през него, ако не съм, ако не правя кълбото максимално близо до него. Окей, не мога да, наистина не мога да разбера. Взимам 1200. Не мога да разбера защо. Вземи 58 гол. Не мога да разбера при кои случаи минавам. Praise the moon. Окей. Okay.
Чакай, това съобщение от други играчи, може би. Не мога да разбера в кои случаи мога да мина през противника. Това, което видях, сигурно се, че султа са ми взели. Което означава, че мога да се дигна нивото, не на около това. Аз обаче имам шорткът, разбира се. Между другото, всяка игра, която успява да пресъздаде чисто така обстановката на Dark Souls, служава похвала само заради това нещо дори. Защото обстановката се пресъздаде не е никак лесно. Да. Да, но те правят това. Все, и правят някакви такива издават. Ремейкове на предишните части. На един си имаше HD ремейк. Окей, взех си. Боса може би ще има някаква втора форма. Започнаха му светят очите. Което не е много хубав знак. Аха. Комбото почна да прави. Иха. Бомбички са. Какво взех я? Предметите са интересни. Пръстен ключ някакъв взех. Това е някакъв Ashes of the Southern Night. Transmutation material, да, това си е яко Dark Souls, да. Окей, взех някакъв ключ. Което не съм сигурен за къде се ползва. Някаква врата имаше в дясно една врата, която не бях включил. Fortress Key. Обясним с квестовете. Трябва да инвейд на замъка на изток, да бия пазителите и убият дракона.
Черна перла. Окей, този предмет изглежда като този, който беше за апгрейда на това. Дех братва. Я. Тази брадва е същия атак пауър, какъвто е по това, което аз разбирам. Същия атак пауър като този армейския меч, просто е по-тежка. Айон факелче. Левел дизайн изглежда як на този път. Тук съм бил. Продавач. Окей, купих си огнени стрелички за меча, за арбалета. Много съм се. Така и от тук мога си изменя, предполагам. Не мога ми напред. Не знам дали има онлайн и коп. Ако иска, някой, ако иска, мога погледна в интернет. Съм чел нищо за играта. Знам името на играта. Знам, че е някаква подобна Dark Souls, но съм чел някакви неща. Струва ми се... Те ми е сута.
няма гъди, нали? Я вида, какво взех? Някакво прогнило ухо. А имам и лук вече. Това е някакъв предмет за подобряване на оръжието или нещо такова. Окей, взех си султа, която е като под формата на души все едно. Взех и някакво копие. Работата на печнак, че окей. Не знам какъв е пълна, няма да се следя, за да разбирам. Приятна история. Нищо, сега съм по-близо. По-близо съм до султа от миналия път, но този ме нервира и сега ще попробвам да го бия вече. Порбия. Не ги забелязвам, но ако се бутам в тях не ме удрят, между другото. Окей, султа къде е? Тук ли? Тук ли е някъде? Нали тук умрях аз предишно тук. Да, има я и за PC вече. Тя първоначално беше само за PS4. Окей, цялата сол къде е остана също? Не би да съм изпуснал някъде тук много. О, някакви фаталитите има. Мисълта ми я няма, не знам. Това го знам.
Това са някакви до чекпоинти изглеждат, ама явно не са, защото ме връща всеки път от ултара там, където съм. Аз лута е в него, като че ли? Да. Е! Ехе, тук пък има някакви семи изуцки животни. Да, като умрете два пъти и ви взимат цялата сол. Интересно, интересно. Не, не ти просто трябва да успееш да си ги вземеш преди да си умрял втория път. Мишо ми да, да ми какво? 60? Бих ми дадат по 20. Ама си ползвам съпоръжието. Има интересни предмети. Не прави впечатление. Съм имам... И това е директен шорт. Окей, okay, това е интересно. Отидох в някаква... Отидох в някаква съвсем друга местност. Която е... Може би optional. Сега ще видим.
Имам някакъв кърс или нещо, не знам точно какво е това. Ето го то капан горе. Окей, аре малко по-сериозно сега. Отивам, взимам си солта и се връщам. И това е. Няма да обикарам много напред, преди да съм дигнал някакъв левел. Secret to the right. Това са съобщения от играчи, според мен. Каква е тайната в дясно? Моля го бейтна с Аха, мога да го бейтна. Това е. Махни сега. Къде е Роро, между другото, нямам представа. В тях си, сигурно. Окей. Оптумени монструс. Това са тия бутилки. Аз взех подобна бутилка в началото. Интересно дали мога да рейтвате съобщението. Да ви дава някакви неща. Да ви пълни кръв, примерно, нещо такова. И то ми е взел султа. Гонят ме само, ако е интересно. Да, имало е някакъв технически проблем с интернета в тях, доколкото разбрах аз. Е, добре де! Не става така. Просто не става така. Не, не съм с просто обикновен PlayStation 4 съм тестин гигабайт.
Добре. Не става. Кълбото трябва да се направи много близо до него, иначе ми... иначе спирам в него. И е много тъп. В някакъв момент, може би януари или февруари месец, ще имам Pro, Slim и нормален PlayStation 1 терабайт, примерно, и ще направя някакъв тест сравнение. Аз на този етап не съм убеден, че Pro-то си заслужава. Ама това ще, това дето ще се правят игри само за Pro, това ще е примерно след, да речем, 2-3 години, нещо такова. Не може да... Значи идеята е, че не може да разделяш player base-а, нали, или по-точно user base-а на платформата ти на някакви такива, нали, тиери. Прото е, да речем, е... нали, вече за хора, дето искат някакви по... В смисъл за хора, които не търсят, например, някакви геймплей интересни новости, а някакви неща свързани с VR-а, някакви такива... екстрим, макар че ако има игри, дето вървят наистина как са така 60 фрейма, това е със сигурност предимство. Но тестовете, които аз ще направя за между нормалния PlayStation Slim и Pro, са много практични и детални, защото аз на практика ползвам всичко на конзолата. Ползвам медиа плеера, ползвам браузера, ползвам много, ползвам видеоедит програмата и въобще всякакви такива екстри, така че искай да убия рицаря с това нещо. Те шарди се вършват.
Ето, това имах предвид. Там е тук. Всичко е окей, обаче. Взимам по 3 кръв. Ще дойде ли по стълбата яви? Или ще ме чака там, което също е по-зле за мен. Приятна история. Пестин 60 ми трябват. Много ми приятно. Кофтито е, че никъде не му виждам пръста и не знам колко е точно този рицар.
Не, взимам много, взимам просто на един много малко. Но прави толкова големи огър. Йей! Е, има защита, аз му взимах по 3 кръв. Е, то му взимам по 12. Се излиза, не мога да се влезе в това. Я да видим сега. Level up за 560 сол. Ай, като дигнах ниво ми дадат така черна перла, която взех от боса. Я видим сега. Абе, какво е това бе? Това е някакъв играч. Ехо. Окей, имам 3 перли вече. Какво да направя? Къмшици и таковато. Това какво е? Endurance. Окей, а стамината какво определя всъщност в случай? Трябва да... Окей, това, което силно трябва да направят, така както виждаме, стамината ми е за... нали, зеления показател там. Ще вдигна това и след това ще вдигна това, за да мога си и да имам допълнителна пошенка.
Това си трябва най-добрия курс на действие. Тук какво има? Я. Клас 2. Стрели. Стейвс. Окей. Клас 1 мечове, клас 1 броня. И тук ще си дигна. Декстерити. Един път. Или не, от тук ще си го дигна, за да мога след това да си вържа нещата с лъка, евентуално. Лека или не? Благодаря, че гледа, надявам се ти е било интересно това заглавие. Сега ще пробвам да оставя последното нещо, което ще направя преди да пусна Overwatch, ще бъде да... да използвам... Ако става... да използвам бутилката. Не мога да използвам тук. Нещо не мога да се ориентирам къде се работи сме все още. Equip. Така. Тук ще го използвам. Very. Харп няма ли? Аха, слагам, пиша го на хартия и го слагам в бутилката. Какво ще кажете за играта? Яка е доста. Аз съм много доволен, няма да имам много време да цикли обаче. И трябва да се чете в интернет за някакви неща. Като да речем... Са не някакви солюшени при босовете и така нататък, просто примерно какво се прави. В смисъл дали има примерно мултиплеер, дали има кооп и някакви такива работи. Добре, окей, аз се връщам в...
Връщам се в убежището. Окей. Аха, викам си магазинер. Здравей. Иха, тия струват по 500. Това са патрони. Огнени стрели, болтове. Осветява. Този е ковач ли е къвто? А, той е учител. Thousand miracles, okay. Не то, меча, който го имам, той... Само... Focus cost 25. Аз нямам фокус за това. Трябвам уиздъм при някакви работи. Та... Ако си пусна това, то е хубаво, само че вие много малко кръв с него. Имаме това комбо стримът. Няма да достатъчно рейндж. Това си е ковач вече. Окей. Щит мога си взема. Апгрейдът. Войск точно. Lock of hair, окей. А този къв е някакъв. А някакъв дет ми помага с някакви телепорти и някакви такива.
Ага, с това се телепортира между различните сенчери и гайдове. Значи с камбаната се връщам в последния, с това отивам на някои от другите там. Разтура 100 пари. Окей, гайс, играта е доста интересна. Със сигурност. Сега правим лека пауза и пускаме Overwatch, защото стана 1 часа. Аха, има PvP коп, интересно. Окей, okay, аз спирам стрима за мъничко и след малко пускам Overwatch директно. Айде, до след малко бъръба.